now. Даем си го пак напада. Питаш кой съм, откъде съм, аз съм пратеник от Ада. Мразят ме само рапъри, но не и фенове. Сам прави си изводи, виждаш, чуваш, ето ме, чакай бе. Не съм рапстар от елита, кавички просто за кеф, разпявам шита. Относно БГ рапа, почти се бях отказал, но сън не може да ме клане без да съм ги спазал. Това е само началото след една кратка пауза. По-варен съм от всеки друг на моята кауза. Това е комерс, а пък те са underground. Ебете се в газа и в устата с този саунд. Оня дей да псуваш, това е доста селско. Каза маминото нежно едно ебано гейско. Пейте по-толк, щом обичате метафори. А за феновете това парче пак гори. Правя това, което правя, няма да спра. Копалетата, живи ще ги удера. Правя това, което правя, няма да спра. Копалетата, живи ще ги удера. Правя това, което правя, няма да спра. Копалетата, живи ще ги удера. Правя това, което правя, няма да спра. Копалетата, живи ще ги удера. Една доза ти отбиваш от нашия трак. На баса бута твоите стени, сякаш влиза влак. Как подяволите да ти обяснявам какво е рап. След като в тебе виждам поредния селяк. Копа так, да, нека бъда такъв, но всеки сблъсък с мен завършва с кръв. Аз съм такъв, какъвто ти ме създадеш. На ме харесваш, мразиш ме, по-добре да се ебеш. Курвите лапат на всеки смърт да ти е леж. Дори и майки ти за бането ми плащаше в кеш. Няма да ме разбереш, аз рапирам твърде сложно. Този уличен рап пак ти влиза под кожа. Но ето пак съм шибания клуб. Ръцете горе, този хит е слузит от най-сваления торен. Покрива се клати и от най-злобните МС-та. Всяка шибана звезда, коси ти ме пита. Правя това, което правя, няма да спра. Копалетата, живи ще ги удера. Правя това, което правя, няма да спра. Копалетата, живи ще ги удера. Правя това, което правя, няма да спра. Копалетата, живи ще ги удера. Правя това, което правя, няма да спра. Копалетата, живи ще ги удера. Последък БГ рапъри не правят вид с българи, защото те са underground, правят го за пари. Имат много фенки, предимно на 13 ползват цензура, a.k.a. метафора е бас. Само че на мръсни партита не слушат Шекспир. Там се друси прият и се бият, а после правят секс в панаир. Форум рапър или хетър батъл, не се ебаве, че ще ти избия зъбите с опаса. Аз съм от елитна класа, уличния си, защото този шибарак като цунами те помита. Културата убита, аз съм тук да съживя и да кажа да го духа новата ви рап вълна. Прави тела една, записвайки рими. Аз съм там в фъндера на рапа толкова години. Напусти ми, моля, те ще трябва да ви го начука, защото като пея срещу вас нагоре ви бута. Правя това, което правя, няма да спра. Копалетата, живи ще ги удера. Правя това, което правя, няма да спра. Копалетата, живи ще ги удера. Правя това, което правя, няма да спра. Копалетата, живи ще ги удера. Правя това, което правя, няма да спра. Копалетата, живи ще ги удера.